Има много и различни кредитни карти. За да избереш правилната за теб, трябва да съобразиш начина, по който ще я ползваш. Първо, прегледай всички допълнителни такси. Ако идеята ти е да имаш пари до заплата, избери кредитна карта с ниска или безгодишна или месечна такса. Така, когато не ти трябва, тя няма да ти струва нищо. Второ, съобрази начина, по който ще я ползваш. Ако предпочиташ да плащаш онлайн или на посттерминал, избери кредитна карта с ниска лихва за този тип транзакции и с кешбек програма. Ако обаче често ти се налага да теглиш пари в брой, спри се на кредитна карта бяла карта, защото е без такса за тегляне от банкомат в България и Европейския съюз. Трето важно правило е да определиш какви са финансовите ти възможности и нужди. Кандидатствай за такъв размер на кредитен лимит, какъвто можеш лесно да връщаш с доходите си. Може би имаш влошена кредитна история или не работиш на трудов договор. В подобни случаи е добре да потърсиш кредитна карта с облекчени изисквания към кандидатите. След като си избрал правилната за теб кредитна карта, е важно да я използваш разумно. Така можеш да имаш в джоба си надежден помощник за всяка финансова ситуация.